javore. Kad se oči otvore, sve što krije ova noć, grane tvoje govore. Но за мен въпросът е толкова сложен, че ако не се разработи програма за национално спасение на консенсусна основа, която да бъде подписана от всички политически партии, как да се решават проблемите с детските, как да се стимулира образователната система, как да се стабилизира възрастовата структура, как да се върне част от емиграцията, икономическата емиграция в България. Ситуацията в нашата страна няма да се подобри и това след 2 десетилетия ще ни постави в необратима ситуация. Vjetar bije sa svih strana, žuto lišće, tvoje lišće, ko da kaže nikad, nikad više. Žuto lišće, tvoje lišće, ko da kaže nikad, nikad više. България ще има население между 4,5 и 5 милиона население, от които българите ще бъдат по-малко от 50% застаряващо население. Нека да погледнем, защото в икономически аспект. Към момента тези 700-800 хиляди цигани в България, те са предимно хора, които ползват социалните фондове. Те по една или друга причина, най-вече поради липсата на образование, което те не желаят да усвояват, те не могат да си намерят и работа. Вижте, една икономика в една държава няма как да просперира, ако тя няма пазар. За 20 години вътрешният пазар на България намалял с 1 700 000 души. Žuto lišće, tvoje lišće, ko da kaže nikad, nikad više. Žuto lišće, tvoje lišće, ko da kaže nikad, nikad više. Šumi, šumi javore, noći su mi najgore, tuge moje skrivene. Šumi, šumi javore, šumi javore, noći su mi najgore, tuge moje skrivene. Šumi, šumi javore, šumi, šumi. Не е важно как се декларираш, важно е като какъв се държиш в обществото. Ако циганската общност в България продължава да не желая да се интегрира в нашето общество, т.е. да не учи, да живее в гетата, да се самозатваря и да само да се възпроизвежда и да изпомпва социалните фондове, това напрежение, което се забелязва, това настроение, противопоставяне, то ще продължи.
донори на великите държави по отношение на интелекта и трябва да ви кажа, че общото равнище на българската студентска аудитория рязко се влошава. Защото да следваш в Германия днес ти струва 300 евро на месец. И по тази причина ние продължаваме да губим силно вещество. Тоест демографския проблем не се свежда в никакъв случай само до състоянието на ромския проблем. По принцип, демографският проблем е проблем на българската политическа класа. Тя е обърнала гръб на този проблем. Няма стратегия за неговото комплексно разрешаване. Пътнико свиден, пътнико млад, тръгнал да видиш